Ръководя клиниката по хирургия, която е една от най-старите клиники с изключително много традиции. Клиниката е създадена от професор Александър Станишев. Клиниката има изключително многостранна и разнообразна дейност. На първо място, разбира се, това е лечебната ни дейност, заболяванията в коремната област, гърди, щитовидни жлези, изобщо цялата хирургична патология. Голяма наша гордост е това, че в последните години ние развиваме много мини-инвазивните лапароскопски техники. Нашата клиника е един от пионерите на лапароскопската хирургия в България изобщо. Гордостта ни е, че тук сме въвели за първи път в България някои оперативни техники, в частност и по-специално тези за лечение на патологията на надбъбречните жлези. Една от другите ни основни задачи, това е преподаването. Ние сме основно звено и основна катедра на Медицинския университет София, Медицинския факултет. Тази катедра е известна като катедрата майка. Нашата клиника има 54 легла по-настоящем и 3 направления, които са направленията по обща и хепатобилиарна, гастрохирургия и онкохирургия, направление по ендокринна, мини-инвазивна и еднодневна хирургия. Оборудвани сме с всичката необходима за това хирургична апаратура. По-настоящем, съвсем наскоро получихме и една от най-модерните лапароскопски сетове на пазара, които са. Нашия кабинет работи постоянно и имаме абсолютно успешна дейност, като това ни принуждава, поддържаме 24 часови дежурства и екипи за тази цел.